Има тук тъй капак с волана. Сега снимаме с Валентин Ленков. Тук някакъв магони, бе. И Никола Рачев. Ти сама Светикьоров ли си? Да, също зрители, гледайте клипчетата на Валентин Ленков и Никола Рачев. По-леко е. Тя си магони, бе. Яли. Ние нали играем на полицаи, бе? Да, аз съм опита там. Те мене ме върнаха. Маршо, нима тика, бе. Бах ти педараса. Глей, сега да го ибо мамата да носа седни у пясъка. Я ми не пал пясъка, бе. Няма минавам от пясъка. Що? Мини престрелата това. Педарас, тия ще го стигнеш ли? Мама ти да ебаш, ама тикаш ти. Той тос не е ония. Да го ибо мама. Ала го! Трябва втория да минеш. Бака, караш тук да трета, аз няма. Аз те гледам да знаеш. Що толкова сте лаги, бе, човек? Ако не можеш да си го правиш той сами, аз до вечера ще дойда да ти го правя. Чули? Кое, бе? Дето ти лаги. Чули? Дали ще ги мина? Бах ти путката майна. Яш ми! Той та мама мръсна. Ще видя дали ще минавам през пясъка. Ще мина. То нямаш как да се вия. Да ма фана те за големия кур. Пажа ги бия. Не, бе, Маршо! Не се унасяй таквас. Ба той та мама, глей. Ма ги бия ги. Първи, победител. Тарарарара.